Норка Берова ще изпълни хумор. Двама приятели не се били виждали доста време и единият си копал в градината, другия минава и вика: какво ме, приятел, викате, що правиш, вика, децата учи, какво изучи? Ами вика, изучих, ама аз си копам. Ми що копеш, ами копам, вика, какво изучи? Ми единият вика, стана, вика, айдук, вика, ама не краде. Другио, еми, касапи, ама не коле. Еми, другио, еми, проси, вика, ама не е просяк. Епа, брат ти, не сме го виждали и него отдавна. Он какво работи? Еми, он вика, кога има дош, пие вино. Кога, вика, нема вода, пие, вика, вода. Е, са, и си тръгнал, отишел си, мислил цяла нощ, не може да измисли какви са тия професии. На сутринта дожда и вика, кажи, бе, аз не можех да си. Отгътнам, вика, ти какво, вика, ми каза. Еми, вика, казах ти, вика, брат ми, вика, работи, вика, на воденица. Като има дож, меле, взима пари, пие вино. Като, вика, нема дож, пие вода. Еми, вика, синоти. Еми, вика, той е големи, вика, изучи, вика, що изучи, еми, адвокат. Краде, ама не е дук, ами други проси, вика, ама не е проси. Еми, що е? Еми, поп. Еми, други касапин. Еми, доктор. Е, ти си, вика, приятел, много, вика, напред. Сега, вика, ти дойдеш с мене, вика, и стануваш мадрец, вика, при царо. Аз съм там и теб те, вика.